Цар Самуил остава в историята като една от най-големите личности, достойно борили се в името на България. Пълководец и държавник, водил различни битки за независимостта на страната ни. Във втората половина на 10 век, по времето на Самуил, България възкръсва, след като е била стъпкана, унижена и загубила преслав. В продължение на десетилетия той успява да удържи атаките на византийския император Василий II и дори му нанася сериозни поражения. Непрестанните борби за надмощие с Византия продължават през цялото му царуване. Самуил се умява дълго да запази независимостта на държавата ни, а при управлението му България е сериозен фактор на Балканите.